и цялостно смея да твърдя един равностоен двубой. Господин Атанасов, такава ли бе срещата и по-скоро сте доволен от реакцията, че стигнахте до точка след изоставане или пък можеше да спечелите и повече? Нашата цел беше да спечелиме пълния актив от точките. Не успяхме, но затова има и заслуга на отбора на Локомотив Пловдив. И както ти каза, и за мен е равностоен матч, в определени моменти превес на единия и на другия отбор. Ние особено през първото полувреме не можехме да направим преходите, които според нас отбора на Локомотив Пловдив допуска, нали, в голямото разстояние, което остава между линиите. Там не можахме да се ориентираме. Второто полувреме, че след като получихме гола, второто полувреме бяхме така една идея с промените, които направихме, малко по-остри в офанзивен план, което, нали, доведе до изравняването и имахме ситуации за гол. Не мога да кажа 100%, но ситуации за гол, където, нали, да обърнем матч. Но пак този матч не е от добре изиграните от нашия отбор. Не толкова колкото желанието и влагането в матча, колкото от техническите отигравания в двубоя. Споменавате за някои неща, от които не сте доволен, но в началните минути поне изглеждаше така, сякаш Добруджа е отборът, по-активният отбор, който създаваше, бе отправил 5 удара по посока на вратата на съперника, нито един за Локомотив Пловдив. Тогава какво направи Тима Две, за да все пак да има превес? Пак казвам, че този превес беше без да има резултатност. Това е проблема при нас. Ние и в други мачове имаме превес и в края в завършващата фаза, в последния пас, където, значи, работиме, тренираме и се мъчиме това нещо да го съвършенстваме, което не носи успеха. Но в крайна сметка аз и друг път съм казвал, че ние сега този отбор почти наново с новите футболисти, играчи, които адаптираме, но пак аз съм доволен от играчите, от влагането им. Има много елементи от играта, които, нали, не се получават и се надяваме, че само с работа ще го усъвършенстваме това нещо и си даде резултат. И както и днеска, нали, има много моменти, в които примерно малкото ни липсва в завършващата фаза. Не веднъж сте говорили за, нека да кажем, леките грешки. Ако акцента в миналия двубой беше съвсем различен, едно необмислено действие, червен картон, днес една индивидуална неточност, визирам Дуспата, всъщност изиграли по-голяма роля, отколкото очаквах. При всички положения. Ние направихме и други индивидуални грешки. Особено във второто полувреме, без непринудени грешки. Няма нито натиск противников играч, където, нали, недодаден пас или грешен пас, което примерно не трябва да се дава този пас в тази зона, нали, да не визираме имена. После отиграване, където топката е в наше владение, не може да се ориентираме, идва противников състезател, не отнема пак ситуация, нали, може да стане, или противника не може да се развие от такива наши индивидуални грешки. И това до сега, това намъчи най-много, че и предните мачове, да не се връщам назад, ние губиме мачовете от това, не от надиграване на противника, по-скоро от индивидуални грешки, които не ги отдавам аз на напрежение, просто на неумение до някъде или неувереност в играчите, която, нали, се надяваме, че с мачовете, с рутината, която придобиват, ще изчистиме това. Имаме един-два мача, където нищо, нали, не сме допуснали такива грешки и си ги вземаме с лекота. Благодаря ви. Повече успех. Това съм оценка от Атанас Атанасов на това.